Another kill. No, bots up in the end. Of course it's in the end. Boy. Nu patroc să ne... What the fuck? Tău cu vogul fidea bă vreau. 10-2 poți să chefi în aviatare. Мале! Леле, ще да пръсна, ма! Как ме взе само тъпата? После си един от тимейте ме уби. What the fuck? Това не ме за гайдите. Това не ме за гайдите. Вече умирате всички сега. Не! Кога ми взе синия ли бе? Не се разбира. Кога? Ще взема теб синия. Това си е мой син, бе. Нямам пара синия, това не уши. Тоя телепорт не го помага, бе. Ева не го е. Ара, брат, айде на тим файт чешки. Спукаме, брат. Не, аре стига, бе! Тема, стон стана боска, те педераси! Те шебан ми! Ой, човек, сона стън! А, по... Да, бе, на кула, пристоя, че го дайвам! Дайвам го на 100 хп, представяш ли се? Тя е на 200. Седнинцата ме взема. Вау. А сега. Целият ден и че. Да фанеме за гайдите, да тайна мен.